27. Макс Файт 27. Осмата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. Три рунда по 5 минути, категория до 84 кг. Синият ъгъл на ринга, Петрос Вардакас. Синият ъгъл е представителя на Гърция. Боецът с ръст 182 см, лично тегло 83 кг и 700 грама. С актив от 3 победи и 2 загуби професионалния ММА Петрос Вардакас! Срещу него в червения ъгъл е представителя от град София. Боецът с ръст 188 см и тегло 83 кг и 900 грама. С актив професионалния ММА от 6 победи и 1 загуба. Моля, приветствайте!
рефер на двубоя Емо Тонев. Двама състезатели с предпочитане към играта в стойка. Шампион по муайта е Вардакас. Разбира се, именит кикбоксерът не е чак толкова далечко минало е Джо Топалски. Вече е преквалифициран в ММЕЦ. Обратен гард е Едино. Твърде агресивно далече започва гъркът. Последните няколко месеца Диан Топалски тренира изключително бой на земя. Предполагам, че при него вече и уменията в този стил на водене на боя също са достатъчно добри, че да си позволи да атакува своя съперник и с тейкдаун. Не е пострадал обаче неговата скорост. Видяхме, че един хайкик размина над косъм с левия крак. Те локи под вътрешната страна, който успешно влезе дистанционен играч е Диан Топалски. Играе доста пресметлив, как играе на ръба на дистанцията. Много точен в своите защитни действия с краката. Той не излиза от дистанцията. Не реагира обаче гъркът. Хвана вътрешния локик Вардакас, изглежда спокоен. Много правилно се върти той на своята лява страна, т.е. далеч от цялата. Достигна го обаче на левия прав сега. Закъснял на място и джудо го удари силата. Дебне го, дебне го, Деян. Всеки момент очаквам да го контрира. Тръгва директно с задна ръка. Това е което правят обратните гардове много добре. Атака през центъра с задна ръка. Тук обаче е доста критично положението, в което е Деян. Да видим какво ще последва. Дали ще се опита да го свали на земята гъркът или ще продължи и ще разкъса. Получи тежко хвата Деян. Да, точно това прави Деян. Деян се опитва. Да наруши равновесието на своя съперник, издигайки го нагоре. Спокоен е Дюдо, може да се възползва от тейкдаун, но не го направи, контролира добре опонента си. Далече е Вардакас от тейкдаун, според мен е достатъчно сила. Колена, които предполагам, че не се отразяват добре на Деян, те са насочени към бицепсите и понякога са много болезнени. Ако се натрупат тези колена, ще дадат своето отражение. Но Дюдо е състезател по кикбокс. Поне сега виждам да Деян да понася тези кикове. Почти незабележимо. Той в момента точно обмисля вероятно какво да направи. Скоро ще ви... Да. Няма намерение явно да се бара гръка. Ето сега се опитва с дясната ръка да направи по-стабилен захват на кръка. Отказва се и продължи да работи предния крак на Дюдо. Сега трябва да внимава Дюдо, защото позволи захват. Притиснал го е гъркът и не дава възможност на Деян да маневрира, това което е неговата силна страна. Дюдо добре контролираше главата, не трябва да изтръва главата, не трябва да позволява да стига главата. Трябва да натиска надолу под тялото си, за да не може гърка да генерира сила и тейкдауна. Трябва вече според мен рефера да ги рестартира в центъра. Твърде дълго се задържаха в този ъгъл. Това не е добре за Деян Топалски. Сега трябва да контролира главата, трябва да се по главата надолу. Интересно защо не прави опит до сега да се измъкне. Какво го затруднява в момента? Ники? За да тръгне за... Да не излезе от тази... Съвсем очевидно е, че тази ситуация в момента не му носи нищо добро. Да, но цялата тежест на гърка е в него. Той го е притиснал добре с работа. Главата му е прекалено близко до корея му и не му позволява да нанася на джудо удари. И цялата тежест на гърка е в дясното му рамо, с което притиска джудо във ъгъла. Ето сега вече реферът ги рестартира. До сега беше достатъчно активен Вардакас.
Трябва да видим дали има някакво поражение в кръка. Дюди, не мисля. Сега ще започне отново да мисира. Правиш удари от дистанция. Предполагам, че именно така ще почне бой. Това прави и Деян Топалски. Ето точно така. Добър лоу кик в момента, пласиран. Мисля, че понякога вече го усяна и ляв хай кик. Отново един силен сега директно в главата на гърка. Твърде равностоен рунд. Известно предимство може би за Петрос Вардакъс, просто защото във ъгъла тази хватка той извлече всичките дивиденти възможни от нея. Да, но докато преди това получи два тежки леви прави, сега вече в края също получи в края два, няколко 15-20 секунди имаше да, известно предимство за Диан, който му нанесе два силни ляви прави в главата. Мисля, че пораженията, които направи с задържането във ъгъла Вардакъс не са достатъчно сериозни, за да му отсъдят този рунд. Определено много по-прецизния и много по-резкия, бързия и човек, който получи по-малко удари. Това е Диан Топалски. Аз все още не мога да си обясня защо беше толкова пасивен той в този ъгъл. Наистина го притискаше с главата си, която беше твърде ниско, Петрос Вардакъс, и той просто не можеше да мине на дясно. Отляво пък го заграждаше със своя никик. Лошо посегна надолу с дясната ръка Вардакъс, за да хвали отново лоукика и Дидо в един момент ще смени от лоукик, ще финтира за лоукик и ще тръгне да рита горе в главата. Мисля, че точно за цяло подготвя. Там изглежда, че във ъгъла на Диан Топалски твърде много се наливали вода. Разнообразен е Дидов, защото по-добре дистанцията. Добре. Отново отскочи и той чака на контр, според мен. Ляв прав в главата. Това е което търси. Виси. Тяло не стъпва въобще напред. Защита на своите боксери. Силята Хергия. Отготвя до Салкоше. Ето, точно да го чакаме. С една финта с Салки горе. Ясното си круше. Мисля, това Маваш ги е директно класирано в главата на Вардакъс. Ляв прав или ляво Маваш ще последва. Миксира Джагни. Отново с Маваш. Ето, ляво Маваш е. Точно така. Тялото отново много точно пасирано, впрочем, в диафрагмата. Много е разнообразен. Сега ще смени най-вероятно на ръце или ще повтори хайкик с левия крак. С единични удари няма как да постигне успех гърка. Трябва да тръгне напред с 2-3 удара, за да накара Дидо да се движи назад. За един удар... Добре, но... Нека да видим сега какво е научил в последните няколко месеца Диапрен в Топалски на земята. Но сега твърде добре изглежда това, което прави в момента. Сайд позиция, от която той би могъл да извлече доста полза. Правилно, нисък, тежък е Дидо Топалски. Сега ще го хване за крусификс. Защипал е лявата ръка на Вардакъс. Сега не трябва да го позволява да се превърта, да го върне обратно. Така ще да го работи в сайт. Самия гък, според мен, прави грешка, че не пусна тази ръка. Ако беше я пуснал, тогава можеше и да се превърти. Той предпочита обаче да контролира главата на Деян. Има възможност да се боря с Дидо миналото лято. Определено отбелязал голям напредък в играта на земя. Много грамотен карт има. Добра работа на земя. Не се хвърля на много етични приеми, но сметка на това ще изпълнява много добре. Не е много крусфикс. Точно това е най-правилното решение, което той взе с една поредица от удари със своята дясна ръка. Сега е на позиция Север Юг и ще започне с поведение.
Имаш дясно коляно! Дясно коляно имаш! Дърка ще се опита да се превърти, ето това прави. Сякаш Дърка разбра това, което съветваше треньорът Диан Топалски. Той искаше да пласира българинът своето дясно коляно. Едно ляво коляно пада в работа. Все още има тази възможност. Точно това е направи Диан. Още едно коляно не отказа се. Тежки ники в главата на Бардакас. Бардакас трябва да се прави грешка, като се държи ръцете. Трябва да се пусне ръцете, да се опита да се превърти под него. Да може да се откъсне, а той тък му обратното прави. Той сякаш Ца почна да се върси. Е обрекал. Той получава удари. Огънахме се за мук ръката, когато се изправя. В момента се чувства вече и психическото превъзходство на Диан Топалски. Той просто диктува мача. Ето че отстъпва на щада. Да, тежък удар получи Дъркът. Мисля, че в момента вече доминира нашия приятел. Той е който казва, определя какво трябва да се направи. Трябва да внимава, има достатъчно време, за да го довърши. Няма да стане, просто мисля си, че Дърка се убеди да, колко за по-добър е определено на Ране. Получава тежка. На Ране просто да се върти. Мисля, че рефер трябва така да се среща. Края на матча. Едно невероятно голямо превъзходство за Диан Топалски, който завърши успешно своя матч, който в началото, впрочем, изглеждаше твърде равностоен. Даже без претенции да съм точен, ми се струва, че първият рунд без печелен от Дърка. Но Диан Топалски, така, благодарение на своята воля, благодарение на своята точна преценка за ситуацията, успя да обърне нещата в своя полза. Аз съм на мнение, че срещи съди са точкували по-високо страйкинга на дюдо и мисля, че първият рунд отиде в негова полза, но това вече е без значение, тъй като срещаме още времено. Две секунди преди края на втория рунд. Състезателят от червеният ъгъл победи с технически нокаут! Дами и господа, Диан Топалски!